Ей, здраво, како сте? Белким сте добре. Да ви питам едно въпросче обаче. Сега няма да крия, и аз съм имал така връзки с жени. Къдравите жени викат, че като се справят се едно с друга жена. Факт. Така е. Жените с права коса, като се накъдрят, пак казват се едно с друга жена. Така е. Факт. Ама, защо за специални случаи жените с прави коси се накъдрят, а пък къдравите жени се изправят? Много ми е интересно. Ако някой знае, да каже.